Готово, нали? Скъпи колеги, здравейте! Изключително ми е приятно да ви кажа добре дошли на планираният уебинар, който се изпълнява по проект "Формални и неформални иновационни мрежи" и е финансиран от Фонд "Научни изследвания" по договор от 2022 година. Тоест ние в момента сме в първата половина на един 3-годишен проект. За тези, които се вълнуват от това какви са целите, какви са очакваните резултати на проекта, могат да направят такава справка на страницата на Стопанска академия, където са дадени, представена пълната информация на този проект. До мен са доцент Парашкелова и главен асистент доктор Юрий Кузнецов, които са част от екипа. Екипът е доста голям за един такъв научно-изследователски проект и включва преподаватели както от Стопанска академия, така и от УНСС, а също и от хора от практиката, които са, да кажем, наши постдокторанти и вече са преминали, така да се каже, през школата на Стопанска академия. Темата, която днес избрахме, е свързана с приложението на един софтуер, така наречения GEFI софтуер, за анализ на социалните мрежи. Съдържанието на презентацията или по-скоро на нашата съвместна среща, работа в тази среща е свързана с няколко точки, които тук са изброени. Преди работата по същество бих искала да кажа няколко думи за това, за какво говорим въобще, какво е GEFI. Според авторите, в случая съм цитирала Матю Бастиан и неговите са автори, които са публикували през 2009 година първата публикация, свързана с този софтуер. Това е безплатен софтуер с отворен код за визуализиране и анализиране на сложни мрежи. Разбира се, те го приемат като един изключително ценен инструмент за разбирането на различни връзки, модели и структури в различните типове мрежи. Така, кои мрежи, бързам да уточня, тъй като има известна, смесване на разбиранията по отношение на това какво са социалните мрежи. Всъщност тук се имат предвид мрежи в най-широкия смисъл на понятието, до толкова доколкото социалните Фейсбук и така нататък в тесния смисъл, те са частен случай на въобще на понятието мрежи. И разбира се, защо се прави всичко това? Тъй като един такъв инструмент, разбира се, GEFI не е единственият, в случая аз ще кажа защо започваме с него, дава възможност софтуерите, които са предназначени за анализ на такъв тип образования, мрежи, могат да спомагат за разкриване на критични прозрения, т.е. да видим голямата картина в взаимоотношенията между много участници и, разбира се, което може да подпомогне вземането на решения. Две думи за анализа на социалните мрежи. Както вече споменах, там се визуализират, ключовата дума е, че се визуализират, тъй като има и други математически инструменти за анализ, но специално този тип софтуер се използва за визуализацията, която подпомага прозренията. И то на сложни и големи обеми данни, за да се достигне до някакво разбиране. Като, разбира се, се прилагат цяла поредица от методи, количествени и качествени, за оценка на взаимоотношенията в тези мрежи на базата на теорията на графите. Като тук започваме с две основни понятия. Първото е така наречените възли или nodes, което е всъщност наименованието на отделните участници в мрежите. Така че в презентацията и въобще в изследванията, които ще срещнете, в които примерно ще проведете във връзка с анализа на социалните мрежи, ще срещнете тези nodes много пъти, но това са на практика отделните участници, които могат да бъдат хора, но могат да бъдат и други елементи. Ще говоря специално по тази тема, тъй като тя е важна за изследванията. И освен това, другият елемент, разбира се, са връзките между тях, което в английския се изразява чрез edges, което е буквално ръбове, но ние използваме думичката взаимоотношения, за да определим тези връзки между отделните хора или организации.
Две думи за тези връзки. На тази графика може да видите 4 различни типа връзки. Най-първата графика е така наречената графика А. Тя е за най-елементарните връзки. Те са ненасочени и непретеглени, т.е. при тях нямаме посока на връзките. Да кажем, ако аз се обръщам няколко пъти към даден човек, нали, това е насочена връзка. Но в случая, примерно, ако обаче имаме съвместни публикации с някого, това е вече една ненасочена връзка, тъй като няма посока на взаимоотношенията. Втората графика Б е отново с ненасочени, но претеглени връзки, тогава, когато създаден участник, да кажем, аз имам 3 или 4 публикации с даден участник, това ще се изрази в графиката с една удебелена линия, тъй като ще даде по-голямата тежест на тези взаимоотношения. Третата графика е свързана с насочени връзки, които са непретеглени, вече разбирате за какво говоря, и последната е вече за насочени и претеглени. Няколко думи за измерителите в мрежите, като тук съм представила само най-често използваните. На първо място са така наречените degree of centrality в англоязичната литература, които са няколко групи. Най-често използваният е така наречената степен на централност, както го казваме на български език, и се изразява в броя на връзките, които излизат от един участник или влизат, нали? Т.е. комуникацията, която един участник има с останалите. Сами разбирате, че участник с много голям брой връзки, ето например на тази графика, тук е участникът А, е с висока степен на централност. И така, другият много използван показател е за междинност, което означава междинността е betweenness в англоязичната литература, означава на пътя между колко участници стои даден участник. Понякога има различия между степента на централност и степента на междинност, тогава когато участниците имат различна роля в мрежата. Обикновено степента на централност е свързана с силна лидерска позиция, тогава когато от този участник зависят множество решения, а междинността е свързана по-скоро може би с неформална лидерска позиция, доколкото този участник може да стои на пътя на информацията и да я усилва, т.е. да я предава нататък, или напротив пък да я стопира. В този случай, разбира се, има някакви други съображения. Нали? Ние не коментираме кое е позитивно и кое не. И третият показател, който много често се използва, е за близост или разстояние, и това е свързано с степента на кохезия, тъй като отдалечеността или близостта, нали, са свързани с това до каква степен отделните участници се намират близо един до друг. Ще коментираме надолу още малко. Тук е представено вече почти също, което казах, тъй като те наистина са този тип показатели са така един сериозен измерител, и докато предходните, които споменах, са обикновено на индивидуално ниво, тогава когато оценяваме позицията на един участник в мрежата, то другото, което там горе не беше споменато, са групите в мрежата, т.е. общностите, т.е. клъстерите, които така иначе се образуват в да кажем, при оценката на заинтересованите страни, примерно, ако оценяваме влиянието на някакъв регулаторен инструмент и така нататък, в най-различен контекст могат да бъдат, разбира се, в маркетинга, това са клъстерите от потребители и така нататък. На тази таблица са посочени някои по-подробни описания на характеристиките, като тук съм включила и още няколко неща. Например, диаметърът на мрежата, който измерва максималния брой връзки, през които един участник, т.е. един възел в случая, трябва да премине, за да достигне до друг възел в мрежата. Обикновено се измерва в някакво число. Например, може да бъде 5 или 4 и нещо, тогава, когато е осреднено, тъй като се осреднява за всички участници. Средната дължина на пътя е броят на стъпки, които средно трябва да бъдат предприяти, за да се стигне от един случайно избран възел до друг. Интересна е модуларността, която измерва плътността на връзките в различните части, т.е. това, за което говорих за клъстерите. Отново съм споменала степента на централност, но тук съм разделила и така наречените out degree, т.е. връзките, които излизат от един участник, т.е. да кажем, той е голям, нали, началник в
своята организация, от него излизат много решения, които трябва да стигнат до различни хора. И индигрии е пък брой на връзките, които са насочени към даден участник. В този случай той не е най-активният, а е може би най-популярният участник. Затова казах, че част от тези показатели измерват не само формалните, но и неформалните лидерски позиции в дадена мрежа и респективно междинността, т.е. посредничеството, т.е. честотата, с която един участник е между двойка други участници, по най-краткият път свързан между тях. Много пъти се споменават тези неща, затова обръщам така малко повече внимание. Така, по-интересната може би за вас част от нашата презентация е свързана с самият софтуер Gephi, за който въобще беше поводът за днешната среща. Както казах, през 2008 година той бива публикуван. Въпросната публикация горе беше от 2009 година, когато Матю Бастиан за първи път стартира Gephi, определяйки го като платформа за интерактивна визуализация и изследване на всички видове мрежи, сложни системи и динамични и иерархични графики. Като сега основанието, защо този софтуер, аз така имах любопитство и към други софтуерни така, предложения, но Gephi е свободен, респективно всеки може да си го инсталира и да го ползва, така както и ние вече сме го направили. Долу съм дала и официалният сайт. Сега, респективно аз ще влеза вече в съответния софтуер и ще демонстрирам съвсем малка част от неговите възможности, тъй като в рамките на един вебинар това не е възможно да бъде в много големи детайли, но ви уверявам, че ако проявявате интерес, може да намерите страшно много, включително и презентационни файлове, в които можете да откриете отговор, така да се каже, на почти всички въпроси, които ви вълнуват. Част от тях ще засегна и аз. Смята се, че е интуитивен, мисля, че така мога да потвърдя тази характеристика. Използват се много голям брой индикатори. Вие ще видите списъка с, да кажем, възможните статистики, които могат да се така изчисляват различните показатели. Дава също така възможност за импортиране и експортиране на различни файлове, например в Excel, което за мен беше така улеснение. И разбира се, създаването на графични мрежи, което е основната така цел на този софтуер, разбира се и неговият анализ. И така има достатъчно налична документация, чести актуализации. В момента работя с точка 10.1, ако не се лъжа, версия, която е примерно от последните версии. Разбира се, както казах, има и други софтуерни инструменти. UCNet специално е, може би, една по-рано разработен софтуер, който също си има, разбира се, своите така силни и може би и слаби някои страни. Payak също така и така нататък. Може би има над 100 софтуерни инструменти, които могат да се приложат. Така, даунлодването, инсталациите, даже не съм превеждала, тази информация е директно от сайтът на софтуера и можете да си прегледате какви са, да кажем, системните изисквания, какво позволява, как се импортират данните, така и преминавам към самият софтуер. Аз съм отворила вече това е, така да се каже, така, може да видите какво представлява диалоговите прозорци и някои от основните полета в Gephi, като започвам тук с Data Laboratory, което в момента е празно, тъй като все още не съм отворила нито един така готов файл с данни, който да можем да използваме. Но сега ще направим това. Аз ще отворя, избрала съм нещо, което е много популярно в обучението по Gephi и това е математическо, т.е. графичното описание на романа Клетниците на Виктор Юго. Беше ми странно и на мен за първи път, но сега ще видите как изглежда графичното описание. Всъщност, когато отворим този диалогов прозорец, виждате ето тези неща. В случая виждаме, ето това може би се вижда добре, че имаме 77 nodes, т.е. това са 77 различни актьори, т.е. участници, т.е. това са тези
така бягат ми думите, участниците в романа Клетниците, между които са установени 254 възможни връзки. Не възможни, всъщност това са действителните връзки. Някъде бях намерила описанието, да, всъщност тук някъде имам самият източник, в който можете да си импортирате различни, ето това е линкът, ще имате достъп до него по-късно, в който можете да се импортирате различни такива файлове. Те са разработени от различни екипи. В случая екип от Станфордския университет си е поиграл, за да вкара в графичен режим всички взаимовръзки между всички тези 77 участника в романа Клетниците. Така, връщам се в моя софтуер, нашия софтуер, нали, по който днес работим, и аз, разбира се, кликвам тук бутона ОК, при което ето тази картинка се появява. Това са нашите клетници, които са изобразени по този начин, като с бутона на мишката аз мога да увеличавам. Ето виждате колко вече в много по-едър план се вижда. Така, обръщам внимание, че ако тук сложа мишката и увеличавам, картинката отива на другата посока и така нататък. Но ако някъде ви избяга, ето тук има един интересен бутон. Вие ще го видите по-нататък в презентацията. Той центрира графиката в нашия център, така че мога да я върна, за да мога да продължа с нея. Така, това, което можем да направим, е да модифицираме малко нашата картинка, тъй като в този вид тя не е много пригодена за използване. Ние не виждаме кои са основните герои. Виждаме, че тук има едни отдебелени линии. Вероятно това са така наречените претеглени връзки между участниците, които дават яснота, че между тях са се водили много голяма комуникация. Но така или иначе това са взаимоотношения, които ние тепърва трябва да видим как точно изглеждат. За да можем да видоизменим малко тази картинка, която не е много красива, използваме лявата част на диалоговия прозорец, в която да изберем, в случая Force Atlas, ви препоръчвам, но ще модифицирам. Тук е една от частите, свързана с силата на оттласкване, Repulsion Strength, която в момента е 200, но аз ще я направя на по-голямо число, в случая 10 000. И в момента, в който дадем Run, би трябвало да се случи нещо. В случая се вижда, че ето това се получава. Сега, уверявам ви, че ако утре, примерно, си инсталирате този софтуер и направите също, което аз съм направил, вашата картинка вероятно ще изглежда по друг начин. Аз го проигравах няколко пъти. Да, в този вид приблизително, т.е. още от тук се виждат някои клъстери, да кажем, ето тук има един клъстер от участници, тук има друг, тук има някакви маргинални участници, които може би само поведнъж са участвали в някакъв диалог с останалите герои и така нататък. Тоест, графиката не се появява винаги по един и същ начин, но като цяло това е същността ѝ. Примерно тя може да бъде завъртяна вляво, вдясно и така нататък, което да даде малко по-друга визуализация. Така, това, което можем да направим, е да променим цветовете, за да видим всъщност силата на взаимозависимостите между отделните участници. За целта аз отивам тук. Да, пропуснах да вляза в Data Laboratory и да видите какво представляват самата информация, която вече е вкарана. Разбира се, тя е подготвена, както казах, от някакви други изследователи, но по-надолу ще видите как точно трябва да изглежда файлът с входяща информация. На практика имаме два вида информация. Едното е списъкът на участниците, нашите notes. В случая, може би се вижда това, че те са изброени. Софтуерът изисква винаги да се започва от 0 до 70 и колко? И 6, всъщност с нулата са точно 77 участника, които са, както казахме в романа Клетници, да, художествените образи. Добре, благодаря ви. Така, и тук респективно са дадени техните имена. В случая като под формата на лейбъл, нали, защото номер 4 нищо не ми говори. Даже мога да забележа, че номер 11 е прословутият Жан Вължан, нали, ако си спомняте така съдържанието на клетниците. И вторият файл, който е важен, са
тези edges, т.е. ръбове, т.е. взаимовръзки между нашите участници, които са, а, нали, ако трябва да кажем така, в по-големи детайли, това е, може би, по-сложната част от настройката на предварителната информация, затова защото когато имаме, да кажем, ще се върна на примера с публикациите, това е едно от често използваните насоки на графичен анализ, е да кажем в академичните изследвания, примерно по отношение на съвместните публикации. Това е интересно от гледна точка на необходимостта да се проучат клъстерите от автори, които, да кажем, работят усилено в някаква област и примерно имате 1000 публикации, нали, не знаете, нали, 1000 публикации е много трудно да бъдат оценени с, така да се каже, конвенционалните средства за анализ. Когато се вкара такава информация в базите данни, предварителната настройка на файловете, която трябва да бъде направена, е свързана с известно манипулиране от гледна точка на това, че ако имаме една публикация от 4 автори, вие трябва да опишете всяка една връзка по-отделно. Първи с втори, първи с трети, първи с четвърти и така нататък. Нали? Всъщност 4 автора представляват, ако не се лъжа, 6 реда от пълно комбиниране в ненасочени връзки помежду тях. Ако имаме само двама автори, вие достатъчен един ред, защото първи и втори автор, нали, тъй като връзката е ненасочена, няма нужда да пишете връзка между втори и първи автор, тъй като те имат, нали, предполага се, че имат равно участие или там каквото и да е тяхното участие, така или иначе ние ги третираме като ненасочена връзка. В това манипулиране, разбира се, изисква някои усилия, но ви уверявам, че сравнително така с малко помощ от допълнителни изяснителни така, файлове в рамките на официалната страница на Гефи, можете да се справите. А и да не казваме, че интернет, YouTube е пълен с инструкции на най-различни изследователи в тази област. Аз се връщам на Overview частта, където трябва, така както обещах, ще вкараме малко цвят в нашата таблица и за целта ще, както е кликнато тук в случая върху Notes, т.е. върху нашите възли, тук в дясно от тях има няколко иконки. Първата е за цвят, втората е за големината на самите възли, останалите са за надписите, тогава когато използваме. И кликваме върху Notes, Colors и върху Ranking. Ето тук виждате, че имаме 3 части. Върху Ranking, за да кликнем върху Degree. Да, естествено са на английски. И виждате, че се появи така едно малко прозорче, в което има от бледо зелено до тъмно зелен цвят. Идеята на това е, че ние можем да ранжираме вече по цвят тежестта на нашите участници. И сега аз, когато кликна върху Apply, вие ще видите, вероятно, че се появиха едни зелени цветове, като в най-тъмно зелено, вероятно е нашият основен участник, който е най-централната фигура в мрежата, и в по-бледо зелените цветове са тези, които са, така да се каже, по-малко значимите участници с по-малка степен на централност. Но можем, разбира се, и да модифицираме още малко, като кликнем, тук има едно малко прозорче в дясно от Color. Разбира се, тук за Color има различни тук едни триъгълници, с които вие може да променяте по-силно, по-тъмно и така нататък. Може естествено да ги промените, да кажем, в ето такъв цвят, при което ще се появят в случая отново в тъмно-синьо или тъмно-зелено, не го виждам добре, е нашия централен участник. В червено са тези, които са най-маргинализираните, и в случая в някакво жълто. Това отново с цветовете няма да го обяснявам, тъй като то е нещо по-елементарно. Аз се връщам на зеления цвят, тъй като имаме още някои неща да свършим надолу. Така, за целта ще отидем вече в дясната част на екрана. Ето тук има други интересни неща. В случая това е статистиката. Предполагам, че се вижда така моята мишка, която така движа по екрана. Това е статистиката, в която като кликнем, аз ще направя така едно всъщност така прилагането на част от статистическите изчисления, които могат да се направят, в случая Network диаметъра, и в момента, в който кликна Run, се появява тук
Да, всъщност те са directed, така, давам OK и се появяват едни така таблички, които в момента ще затворя, няма да се занимаваме с тях, защото по-важното е, че тези изчисления, между другото, network диаметър е 5, тук може да видите, т.е. 5, всъщност най-крайният участник трябва да мине максимум през 5 други участници, за да стигне до другия край на мрежата. Нали? Това е диаметърът на мрежата. Нали? Той е топографска част от топологията, но не в географския смисъл на понятието, а в мрежовия смисъл на понятието. Така, в случая ние можем да използваме тези изчисления, които вече е направил софтуерът, за нещо друго, за да провериме в нашата графика какво можем да променим, т.е. да вкараме, освен така nodes, т.е. възлите, ранкинг, вече можем да видим, че надолу са се появили и нови показатели. И в случай, да кажем, аз ще кликна върху показателят Between Centrality, след което аз ще направя още нещо. Ще отида отново в Nodes, но вече в големината на възлите и отново в Ranking, когато кликна атрибут в Between Centrality, се появява нов диалогов прозорец, в който да кажем, тук е сложен минимален размер единица. Аз, например, ще го сложа тук да е 20. Максималният размер можете да го направите много по-голям. Например, може да бъде 100 и като кликнем в Apply и ще се появи, ето, вижте, вече се появява нещо съвсем различно в нашата мрежа, защото нашия централен участник вече е получил заслуженото си така голямо кръгче, така да се каже, и много тъмно-зеленият цвят, който му дава правото, нали, защото той наистина е централна фигура в нашата мрежа, респективно по-малко важните, образно казано, стоят някъде в страни. Сега, тъй като те са позастъпени тези някои от възлите, затова в Force Atlas ще кликнем върху функцията Adjust by Sizes, ето това е мястото. И в момента, в който го форсирам, ето вижте, те леко се разместиха. Сега тук го стопирам, тъй като нали, то продължава да си търси нещо. И в този случай вече се преподредиха, така да се каже, нашите възли и така малко ще го увелича, за да се вижда, за да имаме така по-ясна голямата картина. Много пъти повтарям тази дума, голямата картина, но съгласете се, че в една мрежа от примерно няколко стотици или няколко хиляди участника, уверявам ви, има много интересни изследвания. Така, ако поровите в така по-известните публикации, ще видите много интересни неща и подходи за анализ. Това е важно. Нали, човек не може да се ориентира, когато гледа само дървото, нали, гората му бяга, извинявам се за клишето. Така, другото, което можем да направим е да определим общностите, т.е. това, което наричаме модуларност. Отново отиваме в раздела статистика и слизаме в Community Detection, където можем да кликнем върху, ето това е показателят за модуларност, която ще ни даде възможност да кликвам Run и тук кликвам OK върху диалоговия прозорец. Така, няма да коментираме в момента тази графика, само отгоре ще ви обърна внимание, че имаме в случая имаме 6 клъстера, които трябва да са се образували, т.е. броят на общностите, в случая е 6, вероятно са 6 групи характери. И отново това, което ни трябва е да отидем в Notes и вече така. За да видим, момент само. Покажи ми нагоре само, нагоре. Colors, да, добре, извинявайте, я си правя тук някакви
и в тази част, в общностите всъщност, отделните части, да кликнем върху Modularity Classes, т.е. така. И се появяват вече различни, това е предложението на софтуера за цветове, но вие може да го промените. Например, аз тук може да си сложа двойката, да кажем, може да я направя примерно тъмно-червена, да кажем. И така нататък, тук за цветовете няма да обяснявам дълго. И след това, когато кликнем и се появяват, ето вижте, вече една изключително цветна картина на, нали, ако искате да впечатлите вашите читатели, на една цветна картина на нашите клъстери, защото ето ги тези клъстери, за които говорихме, които са вече много добре оформени. Така, долу има една буква Т, на която не сме обърнали внимание. В момента, в който и кликнем върху нея, ще се появят и героите на нашия роман и посредата, както вече така си мислихме, тук е Жан Вължан, който е централният герой. Тук наоколо са всички останали. Тук е Гаврош и т.н. да не навлизаме, тук да не четем от френски. Можете да си увеличавате или намалявате. Ето тук има един бутон с големината на буквите. В случая Arial Bold може да се направят да не са блокирани и така нататък. Т.е. тук можете да разкрасите, така да се каже, вашата картинка. Още мъничко работа. Връщам се в дясната част отново на софтуера с така наречените филтри, където дава възможност да филтрираме, като, например, от топологията, както казах, топологията за нас е много интересна, да кажем, можем с degree range, т.е. с степента на централност, с влачене на това, можете да я добавите долу в този диалогов прозорец. Предполагам, че виждате тук какво. Така, извинявам се, не ми е изключен Viber, тук ще ми четете и съобщенията. Така, и мога да си увелича тази, т.е. да проверя, примерно, да изключа, ето така, аз ще включа тук филтъра и вижте как се намалиха броя на участниците и тук вече мога, да кажем, да видя примерно участници, които са с висока степен на централност, т.е. най-важните участници, кои са, тук мисля, че беше полицая и така нататък, които, извинявам се, колеги, така ето вижте, можем да си го проверяваме и да видим, и примерно да видим с една, с степен 2, с степен 3 и така нататък, да ги изключите. И наближаваме към края. Така, добре. И експортирането, разбира се, откъде може да се експортира. За целта трябва да отворим. Така, стопирам това. Отиваме в раздела Preview. Извинявайте, аз си поглеждам някои бележки, където не се плашете, че тук е така стряскащо е, че всичко изчезна, но в момента, в който го рефрешнем, излиза още по-красива с едни така графики. Можете да вкарате допълнително така тези наименования в ето, примерно, ето тук, когато кликнем върху Show Labels. В случай са много големи, можем да намалим, да кажем, ще сложим, т.е. можем да модифицираме още веднъж всички участници и да го направим. И разбира се, експорта долу няма да демонстрирам, като са 3 възможни варианти в тези разширения на файла. Т.е. вие може да си даунлоднете точно тази картинка, която да я инсъртнете в там, където на вас ви е необходимо. Така, това е, което имах да споделя с вас. Така, виждате, че различни вече вариации на картинката можете да си направите и да се види така различни разрези на изследването, което сте направили. Сега, връщам се на моята презентация, тъй като не съм довършила все още нещата. Да, това са неща, които вече коментирахме в Data Laboratory. Нашите възли, nodes и edge, т.е. какви са техните характеристики, т.е. вие може да си ги пригодите, като добавите, например, сега ще се върна отново в Data Laboratory, можете да добавите в случая допълнителни, да кажем, данни можете да сложите за, да кажем,
В случая това са данни за самите участници, но примерно да, сега ще ви демонстрирам, секунда само да отворя. Тук имам различни файлове, които са подготвени. Примерно едно изследване, което е за точно свързано с изследването на клъстери от публикации в, примерно, Web of Science или Scopus. В случая съм извадила само няколко публикации, в случая са 19 автора. Можете това буквално е екселския файл, който може да се вкара в Gephi, и тези 19 участника имат допълнителни характеристики. В случая са дадени техните страни на произход и университетите, в които работят. Другият файл, който обаче трябва също, значи два са основните файла, този е с участниците. В другият файл трябва да опишете всички участници, както казах. Първият участник, понеже първата публикация е действително с 4 са автора, трябва да опишете по-отделно връзките на тези автори един с друг. И на практика се получават 39 връзки между тези 19 участника. Така че това има, така, няма да навлизам тук в големи детайли, може би Юри в някакви следващи презентации ще може да направи това, ако, разбира се, представлява интерес за научната общност, и да се коментира тези чисто технически елементи по подготовката на информацията. Признавам си, че някои така изискват малко повече време, малко повече усилия, но при добро желание, при добра мотивация екипът може да се справи с вкарването на данните. Това обаче, което искам да, това вече го говорихме, и то е свързано с източника на различни файлове, които са помощни, които можете да използвате. Ето тук долу всъщност е клетниците на Юго и много други такива файлове. Така, две думи, което може би е също така важно за изследователите, които биха искали да използват някакъв софтуер, независимо какъв. За какво може да се използва? Както вече уточнихме, идентифицирането на най-влиятелните личности в дадена мрежа. Кои са ключовите играчи? Другото, което така също е много важно, е идентифицирането на общности, групи, клъстери, както искате ги наречете, в рамките на една по-голяма мрежа, което допринася за разбирането на нейната структура и, разбира се, на взаимодействието между тези отделни структури при решаването на някакъв проблем и динамиката, естествено, тъй като има изследвания, в които мрежата е идентифицирана в, да кажем, 2010 година, след това е идентифицирана, нали, по подобни критерии, примерно след 5 години, за да се види какво е нарастването, какво е намаляването. Има едно интересно изследване, да кажем, на комуникацията между папата и влиятелни фамилии, примерно през 15 век, за да се види в исторически контекст какво се е случвало, примерно как точно е вървяла комуникацията, кой кого е, нали, доминантните фигури как са се очертавали и, разбира се, резултатите, които са последвали от тази комуникация и вероятно някакви властови отношения. В бизнеса мисля, че тук няма защо да обяснявам защо е важно при сегментиране на клиентите, при оптимизиране на веригата за доставки, например, като се оцени кои са потенциалните затруднения, уязвимости, възможности за рационализиране на веригата от доставки. В финансите, например, при оценка на риска, когато се изследва зависимостта на финансовите институции и активите, при оценка на риска в регулаторните решения, при оптимизация на портфолио, например, когато се използва мрежови анализ за връзки между активи, индустрии и региони, което е така изключително така интересно като посока на анализа. В здравеопазването много се използва, например, моделите за разпространението на болести, няма да смисъл да обяснявам след COVID-а, колко е важно това в епидемиологията. Разбирате, контактите между отделните единици хората, до какви резултати може да допринесе и респективно да се моделира разпространението на болести, но не само в разпространението на болести, при координация на грижите за пациентите. Така сещам се за една публикация много интересна, която беше за
оценка на мрежата между медицински сестри в дадено болнично заведение, при което се очертават няколко клъстера и респективно няколко области на проблеми, които пък респективно съществуват при взаимоотношението между тези клъстери. Разбирате, че така публикацията е с изключително интересни предложения за преодоляването на тези проблеми, вероятно в комуникацията. В транспорта и градското планиране всички разбирате колко много заинтересовани страни съществуват в, да кажем, дори в един не толкова голям град, и анализът на всички тези връзки и взаимоотношения може да допринесе за изясняването на вида на проблемите, респективно да предостави някакви предложения конструктивни за решаването на тези проблеми, и то базирани на данни. Нали, това е важното, естествено, в този тип анализи. Естествено, при оптимизация на обществения транспорт. Както вече казах, академични изследвания, много експлоатирана тема в мрежовите изследвания, може да видите по публикациите, където се използват мрежите в съавторство, за да се идентифицират моделите на сътрудничество и особено нововъзникващите изследователски тенденции, респективно за да се вземат информирани решения за насоките на изследвания, примерно на Стопанска академия, защо не. В киберсигурността, тогава, когато се идентифицират участниците в инцидент, в неправителствения сектор, например мрежите от донори и получатели на безвъзмездни средства, тогава, когато има интересни данни. Няколко по-конкретни примера искам да посоча, тъй като те могат да ви дадат насоки за вашите изследвания. Например, едно от често прилаганите насоки на изследвания е в училищата. Не за друго, допускам, че не за друго, а за това, защото е малко по-лесно. Сега, сами разбирате вече, че големият проблем пред този тип изследвания е как да формулираме базата данни, за да можем да анализираме. Нали? Явно, че софтуерът ще си свърши неговото, но е необходимо ние така да му подадем нещата, че да има полза от това решение, което софтуерът ще ни предложи, а именно как да се доберем до данни. Когато трябва да наберете първични данни, естествено в една по-малка група е по-лесно. В случая съм ви дала за пример една публикация в Аржентина, която е за психологическия климат в училище, където е картографирани са социалните взаимоотношения, които се установяват между учениците в резултат на това социално взаимодействие, като изследователската стратегия, забележете, е да се идентифицират и оценят процесите, които протичат в класната стая, т.е. социалния климат, за да се предостави на учителя възможност за ефективно генериране на благоприятни условия за учене. По-конкретно, в случая, 30 ученици са наблюдавани. Тук вдясно може да видите, за съжаление, картинката беше в много такъв неясен формат, но предполагам се ориентирате вече за какво иде реч. То е почти също като това, което правихме преди малко, но естествено с други данни. В случая учениците са, това е точно във връзка с COVID-а, учениците са използвали платформата Moodle в курс с асинхронен форум и те са били помолени да обсъждат, съгласуват и оценяват своите предложения, т.е. да оценят предложенията на своите съученици. Това е връзката. Това са нашите ръбове или взаимоотношения в мрежата във връзка с функционални и нефункционални изисквания на системата. Тоест всички е трябвало да си кажат своите предложения за това какво може да се подобри и какво не работи, да кажем, в класа и в Moodle системата, и всички останали е трябвало да оценят предложенията на останалите. И тук вече излизат клъстерите, вътрешни, мисля, че бяха 4 или 5 групи от участниците, така както са се обединили. Аз харесвам това, което е казал Хикс, но примерно съм неутрална към това, което казва Y. Така, резултатите са, публикацията накрая е цитирана в финалните слайдове, така че може да я видите, ако се вълнувате от нея в по-големи детайли. Да кажем, очертава се ученикът, който е с най-висока степен на централност, с 5 входящи и 23 изходящи контакти. Както виждате, той е бил много активен участник, т.е. общата му степен на централност е оценява на 28. Оценена е степента на междинност, това е друг ученик, който е имал най-голямата сила на междинност, поради което той е лидер и е този, който контролира потоците от неформална комуникация. Както казах, когато тези показатели се отнасят за различен представител на мрежата, тогава говорим за различен тип лидерство.
И също така 4-те подгрупи също са много интересни, бяха изброени много подробно, които обаче в случая се оказа, че те са с висок интензитет на груповата комуникация, но с нисък интензитет на междугруповите отношения, т.е. те си стоят по-отделно групи. И знаете в училищата как има едни групички по интереси. Много е експлоатирана тази тема. Първо по психологически причини, второ поради това, че наистина е малко по-лесно да се получат едни стойностни резултати от едно такова изследване. Сега, не само хора и не само организации. Бързам да кажа, че голяма част от изследванията са, т.е. единиците за анализ са хора, в някои случаи са организации, но тогава, когато са организации, се интервюират отново хора. Трудното в този случай е, че хората трябва да кажат как тяхната организация, примерно Стопанска академия, е имала взаимоотношения, примерно с УНСС. Но това, ако се отнася за минал период, то почти винаги се отнася за минал период, това означава, че някой трябва да си спомни или трябва да отвори документация, в която да види как, примерно, еди коя си година Стопанска академия е имала еди къв си проект с еди колко си души от УНСС, примерно. И това означава, че, разбира се, данните могат да бъдат компрометирани, тъй като ние разчитаме на нещо, което не е съвсем обективно понякога. Така. Но може да се правят изследвания и не само когато единиците за анализ са хора или организации. Тук съм ви дала препратка към едно друго изследване на Чен и са автори, където те проучват връзката между компетентностите, които са оценени със свои ключови думи, които са целеви т.е. тези компетентности са целеви, нали, в програмите за обучение в университетите в САЩ. В случая единиците за анализ са тези отделни компетентности, а връзките между тях са общите ключови думи, които се срещат едновременно при описание на различните компетентности, които обаче не са направени от някой си случайен просто, нали? Те са част от описанието в Американската професионална информационна мрежа, някоя си O.net. Така, например, компетентностите в няколко групи са, тук не съм сложила графиките на резултатите, но, например, в социалните науки компетентностите по психология се очертават с висока степен на централност. Т.е. те много често са в контакт, така да се каже, с други дисциплини. Докато компетентностите по география, история, археология, нали, география отделно, история, археология отделно, са с ниски показатели, нали, с цялото ми уважение. Разбира се, аз не подценявам тези науки. Просто това са резултатите от изследването на Чен и въпросните са автори. В този смисъл, компетентностите по психология са, така се каже, посредник. Те стоят т.е. те са интегрираща дисциплина и психологията за други нали, в програмите по хуманитарни науки, тъй като интегрират знанията и уменията на обучаемите. Така, друго много интересно изследване, което отново не е с първична информация, т.е. интервюиране на някакви хора, е на норвежки учени, които са използвали, забележете отново, някаква база от данни. Нали, хубаво е да има бази от данни, защото, както виждате в този случай и в предния казус с програмите в САЩ, и в този случай с анализа на данни за рецепти, тогава имаме съвсем обективна информация. В случая авторите са създали мрежа, която описва съвместното използване на лекарства при възрастни хора в Норвегия към някаква дата, примерно 1 януари 2013 година. Така, например, колко души използват едновременно диклофенак и ибупрофен. Дала съм го като пример нещо, което беше познато от таблицата с възможни лекарства. И в въпросната база данни очевидно такава информация съществува. След това авторите правят проучване на норвежката система за електронни рецепти и създават втора мрежа, в която вече търсят връзката между лекарства и лекарствени взаимодействия, т.е. тези негативни лекарствени взаимодействия. След което създават трета мрежа, за да комбинират предходните две мрежи и показват каква е вече употребата на лекарства с тежки последици за взаимодействията. И тук съм ви изкарала 10 модула, които те са открили. Ето виждате клъстерите как се обособяват, както и на предходната графика, която използвахме в клетниците, за да се оценят тези опасни взаимодействия. В случая най-вероятно
централният, нали, нещо, което е в централната част, е с най-така силни взаимодействия, отрицателни. Разбира се, аз маркирах само част от проблемите, които бях така решила, че достъпа до вторична информация, това, което казахме с готовите бази данни, набирането на първична информация, т.е. как ние да си конструираме нашето изследване, така че да получиме първични данни, конфигурирането, особено на връзките между линиите, и това го споменах. В случая даже съм дала един линк за преобразуването на данни в GEFI, който също така вие можете да използвате в вашите изследвания бъдещи. Тук са само част от нещата, няма да навлизам в тях. Така, стигнах до частта за въпроси, ще дадем тази възможност. Искам само да покажа финала на презентацията, където съм посочила полезни връзки, естествено започвайки с официалният уебсайтът, където е публикуван този софтуер, и различни тюториали, които бихте могли да използвате. Изключително богата е мрежата, отново да кажа, не само официалната, но и неофициалната литература, така да се каже, за визуализиране дава такива възможности. Цитирани са и някои от нещата. И така, уважаеми колеги, почти сме на финала на днешния вебинар. Имате възможността за някакви въпроси, ако има така въпроси, които вероятно аз не виждам, тъй като ми е споделен екрана. Така че, колеги, имате възможността да зададете вашите неща, или да споделите ваши, може би, ако някой има опит особено, ще бъде интересно да чуем за такива въпроси, които да обсъдим с вас. Както казах, тази информация ще бъде качена както на официалните канали на проектът, така и ще бъде предоставена. Разбира се, ние сме на разположение за тези, с които се познаваме. Ако има външни представители, разбира се, могат да ни намерят в... Да, кажи. Професор Цветков иска думата. Така, професор Цветков, заповядайте. Благодаря, колеги, само да потвърдите дали ме чувате, тъй като имах проблеми с микрофона. Да, чуваме ви, професоре. Първо аз бих искал да благодаря за перфектната презентация, наистина много интересна, много информативна и показа всички такива важни моменти от възможностите за използване на GEFI, както и техническите възможности, така и чисто технологичните за използване на този инструмент. Аз така се позаинтересувах от него, навлязох малко в него, видях наистина гигантските му, не преувеличавам гигантските му възможности за използване, тъй като теорията на графите, теорията на анализа на социалните мрежи стават все по-актуални, все по-популярни. Към така списъка с възможни приложения, аз тук бих добавил и някои приложения от областта на сигурността, където аз работя най-често. Да кажем, има много интересни изследвания за анализ на терористични мрежи на базата на анализ на социални мрежи. Невероятно много материали има за обяснения, така че всеки, който проявява интерес, може да намери. Даже в един момент можем да се загубим в тази точно информация. Така се получава. Един-два проблема, които аз виждам тук, от една страна въвеждането на информацията. Тук по един друг повод използвах анализ на
публикации в Scopus, получават се около 7000 източника, като всеки от тях има множество съавтори и както тук професор Богданова каза, много важно е това да можем да установяваме връзките между авторите. Наистина става много голяма информацията. Може би е възможно да се прилагат тук някои други такива модели за анализ на големи данни, които предварително да ни подготвят информацията, така че да я качим в GEPI, но това са детайли. Но иначе, ако човек трябва да изчете тези 7000 източника, ако считаме, че той е абсолютният системен изследовател, ще му трябват някъде около 3 години, което е наистина страшно много време. И това, което много ме впечатли последно, извинявам се малко дълго говоря, понеже от известно време си задавам въпроса, ние си говорим за формални и неформални мрежи, степента на формалност или степента на неформалност? Доколко е възможно да се оцени това и доколко е важно? Аз мисля, че да, тъй като от всякакви разнообразни примери за мрежи, трудно е да се каже една мрежа е изцяло формална или е изцяло неформална. Тоест, може би има някакъв тип нюанси и си мисля, че тези показатели, които изтъкна пред нас професор Богданова, могат много да ни помогнат за това да уточним доколко дадена мрежа е формална или неформална. Още веднъж благодаря за перфектната презентация. Приключих. Да, благодаря ви, професор Цветков. За нас е винаги много интересно да си говорим, да дискутираме проблемите на формалните и неформалните мрежи. Колеги, други въпроси или някакви изказвания, ако има по темата? Ако няма такива, както казах, ние оставаме на разположение и тъй като професор Николова, заповядайте. Благодаря. Аз ще бъда кратка. Първо искам да кажа, че е изключителна презентация, както винаги, професор Богданова. Ще си призная, че не ми е познат Гелфи, но пък много ме заинтригува, тъй като повечето от вас знаят и ние осъществяваме проект по фонд научни изследвания, който е вече във втората си фаза. И наистина, както каза и професор Цветков, аз лично виждам затруднения точно с набирането на данни и по-скоро правилното им позициониране. И много ми се ще по-нататък да споделим повече с колегите от вашата катедра, защото ние търсим и регионални модели, и заинтересовани страни и така нататък, точно взаимоотношенията за устойчивост на региона по отношение на селските територии. Благодаря, че имах възможността да видя тази интересна презентация. Благодаря, професор Николова. Колеги? Добре, ако няма, всъщност е точно 11:30. Ще помоля, ако е възможно да си включите камерите поне за малко, за да направим няколко снимки за, знаете, че отчитането на... Какво, Юри, ми казваш? Да. Са по списъка, този списък, да се виждат имена. Ага. Да. Това е за WhatsApp. Така. Добре. Да. Имаме и малки участници. Добре дошли. Бъдещите ни студенти. Живот и здраве. Аз благодаря на всички за търпението до край да изслушате
и изгледате така усилията на нашия екип. И, както казах, ние продължаваме да работим, така че ще имаме възможности за нови срещи. Така че, колеги, благодаря на всички. Закривам. Да, аз вече говоря като декан. Така че приключваме с нашия вебинар и отново желая така успех и интересни изследвания на всички вас. До скоро! Благодаря ви! До скоро! Приятен ден на всички!